За един благотворителен концерт искам да ви разкажа аз сега, тъй като това е една тема, която от няколко години се занимавам с нея. Разказвала съм ви вече за Илиян Русев Скури. Един човек от Русе, който години наред тренира деца с специални потребности по плуване. Преди години той загубил сина си и сега има мечта да осъществи мечтата на своя син да създаде водно-рехабилитационен център. Ето тук може да го видите. Но за това са нужни много средства. Стъпка по стъпка той се опитва да постигне тази цел и за това сега ще има един благотворителен концерт в Русе след няколко дни. Ще участват редица звезди, Невена Цонева, БТР, една местна група Попо КТ-Петел, кръстена на небезизвестния вулкан. Елена Петрова ще бъде водеща на това събитие, така че всички хора в Русе и в близките градове, които имат желание да помогнат, пък и да се насладят на хубава музика, приветствам да отидат. А пък сега може да видите и част от звездите, които имат специално послание. Здравейте, приятели! Ние сме БТР и ви каним на благотворителен концерт в подкрепа на фондация Александър Русев. Концертът ще се състои в Арена Русе на 16 март от 19 часа. Очакваме ви. Прекрасно е това, което виждаме. И аз лично се изумих какви устройства имат, за да могат децата с увреждания да влизат в басейна и колко са усмихнати. Съвсем естествено, всяко едно дете. Влизането в басейна и игрите в водата са, както се казва, безценни. Съдя и по Тамара, моята голяма дъщеря, която имат в детската си градина. Между другото, басейни е много хубаво още в детската градина да се формира тази любов към плуването и към този вид спортове. Те развиват тялото и са много важни. Всички тези устройства, между другото, които ти, Злати, отбеляза, са там благодарение на дарения, благодарение на хора, които са събирали пари посредством различни инициативи, за да могат хората да се чувстват добре. А пък всички, които имат някакви проблеми с тялото си, знаят, че водата е мястото, където всъщност могат да разкрият потенциала си и да се чувстват по-добре.